Имаше леко предимство на Кантара Кобрата. 113 срещу 109,7 кг като ръст. Доста по-високи Кубрат Пулев. Ще бъде заедно с Кубрат Пулев. Реално два са били, защото в първия кръгът му беше контузен и не излезе заедно с Кобрата. Успя да се успокои с нощи Чисора след епичните скандали на Кантара. Тайсън Фюри. След това той направи 5 мача, 5 успеха с нокаут, но срещу доста слаби съперници. За последно се боксира през януари. Пръстта ми към спорта, казва Дерек Чисора. Сега имам шанса да победя Кубрат. Той загуби Владимир Кличков с нокаута. Аз бях надвит по точки от доста по-силния брат Виталий. Дълго очаквания момент настъпи. Ето го и първия гонг. Беше доста агресивен в предишния си матч. Кубрат Пулев срещу Морис Харис записа най-бързата победа в своята професионална кариера. Влиза напред с главата Дерек Чисора, да има доста битки, които не са точно на правилата на бокса. Опитва се да бъде агресивен Дерек Чисора, да притиска. Кобрата сега елегантно. Това често в началото. Левия прав един ключово оръжие за Куб. Може би най-сериозното му оръжие Кобрата Коршело отново. Дерек Чисора не вежда главата си сега. На самия рефер, така че може да виждаме много интересни моменти отблизо. Е ясно, че трудничко ще се надлъгва с Кубрат Пулев от дистанция. Прав на българина. Щеше да поклати глава Маркис Куинсбъри, ако беше жив. Въпреки че той е писал правилата за аматьорския бокс. О, какъв дяс! Кубрат Пулев подготвя атаката с ляв прав. Опасно дясно коше на българина. Още едно. Късмет за Дерек Чисора. Много добро движение по ринга на българина. Дясно куршено да инкасира тежки удари Дерек Чисора. А в същото време и пропуска. Не се получи този път десния прав на Кубрат Пулев. Ляв прав в целта. О, още един ляв, прекрасен старт. Као за Кубрат Пулев. Ще продължи ли сега по този начин? Ляв прав в целта. Браво на Кобрата. Изгледаше смутен Дерек Чисора. Двоен ляв прав на британеца. Нищо не постигна с тях и отново ви... Интересна статистика. 4 пуснати. Опасно дясно курше. Много по-стабилен, много по-уверен изглежда Кубрат Пулев. От когато и да било. Контролира нещата за сега в всеки гъста в втората част на първия рунд. Сега тялото на българина лекичко отстъпва назад Кобрата. Сега Пулев върши добра работа отново и отново. Смееше се Дерек Чисора в своите интервюта на тези удари, но се вижда много мощно поудря Дерек Чисора. И също е боксирал Кобрата. Така че в това отношение нали, може да бъде изненадан. Делинатният ляв прав на българина. Провалява курше Дерек Чисора. Двоен ляв прав на британеца. Втори удар попадна в целта. Отново ляв прав на Чисора. О, много тежко дясно коше вкарва Чисора. Кобрата тръгва веднага да отвръща. Това беше най-добри удар на Дерек Чисора. За малко и рефера да го отнесе под камерата, защото тя със сигурност струва много. Тръгва в тялото просира британеца. Дясно коше тръгва Чисора. Край на втората част. Нов предизвикателен поглед хвърли Кобрата към Чисора. На почивката Ули Вегнер обърна сериозно внимание на Кубрат Пулев да вдига лявата или десния крос на Дерек Чисора. Рунд номер нови неща в предишната част Чисора. Най-сетно успя да пробие защитата на българина. Левия прав на Кубрат върши отново своята работа. Много е хубаво да имаш подобно оръжие в арсенала си.
Десен апъркът в главата на Чисора. Късмет за Чисора тук. Размина му се лявото круше. Отново ляв прав. Чисора сякаш забави малко темпото, но успя да пласира дясно круше. Сега десен прав. Ало, какъв десен апъркът. Още един десен на Дерек Чисора само в този рунд. Ето това е разнообразието, това е богатството в техническо. Още един десен апъркът преди. Десен апъркът в цел е испанския рефер. Ляво круше десен прав. 10 секунди до края на рунда. В тези клинчове. Край на третата част. Започна да диша тежко Дерек Чисора, след като отнесе 3-4 зловещи апъркъта. А в Гадако брат Пулев. Начина на игра на Дерек Чисора. Но британец остава опасен. Един много зловещ крос се размина като по чудо с главата на кобрата. Малко преди да удари. Гонга за края на третата част и британецът тръгва отново напред. Сеща българинът. Когато разиграва с крака, нещата му се получават. А ляво круше преди това е десен апъркът. Показва Дерек Чисора, че му няма нищо с физиономия на лицето, но само той си знае какво му е. Оу, какво тясно круше беномето си на изключително корав боксер Дерек Чисора. Стана хубав марш за тежка категория. Пореден десен прав в главата на Дерек Чисора. Кобрата тръгва за още десен апъркът в тялото на британеца. Публиката се оживи. Ще вдъхне ли това импулс за кобрата. Десен. Не бърза кобрата. Това е правилното поведение. Десен в тялото. Именно след подобни атаки в тялото Морис Харис беше нокаутиран през януари. Още един десен прав. Страхотно предимство за кобрата в този момент. 30 секунди до гонга. Дясно круше. Тръгва напред Дерек Чисора. Но не може да направи нищо. Лезне на ринга. В опит за дясно круше, сега и ляво. От двете пропускат. Край на рунда. Рунд номер 5. Кобрата, но почне отново боя. Тръгва с дясно круше Чисора. Падение е вкарал Кобрат Пулев. Два пъти повече удари. Е пуснал много добър процент. В моята карта 3 на 1 рунда за Кобрат Пулев. Единствено във втория Дерек Чисора. Кобрата показва, че той владее финтовете. Ляв десен. Не успя да ги види Дерек Чисора. Отново дублира Кобрат Пулев. Тръгва за трети път. Десен апъркът. В своята кариера само два пъти е бил нокаутиран Чисора. Сега двамата джентълменски се поздравиха. Това е първия знак на приятелство между тях. Подгряването на тази среща беше заканено да убие Кобрат Пулев. И ударя кобрата. По-малко от минута до края на петия рунд. Търси тялото Дерек Чисора. Започва да пада гарда на британеца. Няма спор. Дясното круше и десни кроса на ляв прав в целта. Браво на Кобрат Пулев. По-майтапи се малко с рефера Чисора и потиска по за това Дянеца. Няма кой да го чака да си играе игричките Дерек. Край на тази част. Много доволен от развоя на матча Ули Вегнер. От другата страна на ринга хората на Дерек Чисора не спрекъв знак направи. Ще видим може би на повторение. Ядоса се българина. Ще си изпати. Десен прав. Започват да се отразяват тези удари. Натрупват се един след друг. Търси тяло тренировачен лагер за този матч Кобрата. Резултатът е на лице.
Поне до този момент. Ляв десен пуска Кобрата. Влиза тези десни куршета през ум, през два. Кубрат Пулев сега търси, но и повдигат увереността на Дерек Чисора. Пусна този път Чисора, лявото коше на британци също не е. Нови забележки летят към Чисора, той не си взима пулка от тях. Стана страхотен матч от тежка категория, истинско бижу. Заловете европейската корона в тежка категория. 10 секунди до гонга, дясно коше в целта. Още едно дясно коше, тръгна отвръща Дерек Чисора, пропуска. Едва не препъна сега той Кобрата. Край на рунда. За сега резултат от тези десни кошета, които вкарат Дерек Чисора. Един от хората, които оценяват срещата. Има мокър участък във ъгъла на Дерек Чисора. Трябва да внимава Кобрата, защото се намира точно там. Си.Джей Хюсин се опита да попие с кърпа тази повърхност долу, какво ляво круше при клинча. Сега пък забележката е за Кубрат. Да не прегръща. Търси тялото Дерек Чисора. Мануел Оливер Паломо да разделя двамата боксьори. По-смело да се намесва. Започва да диша тежко Дерек Чисора. Дясно круше. Браво на Кубрат Пулев. Минута и половина до края на рунда. Ляв прав в целта. Кубрат винаги е показвал отлична кондиция в своите мърта половина на матча. Това, когато батериите на Дерек Чисора ще започнат да угасват една по една. Не лъжде. Още забележка към Чисора. Падна малко темпото в сравнение с предишните два рунда. Причина за това е, че много точен десен прав. Още един десен. Дясно коше на Чисора. Върне веднага дясното коше Кубрат Пулев. След гол имаше ударите знамена. Това са само част от поддръжниците на Кубрат Пулев. А те са много в залата, може да видите и от тези кадри. Пулев. За миг Кобрата си подведе по играта на Дерек Чисора. Пази тила си Кубрат Пулев. Знае, че може много мръсно да удря там Дерек Чисора. Неопитен момент тук. Изпледи се Кобрата, показва, че има кръв в устата. Това беше поредното брутално крушение. Първо начало след ужасната загуба преди 18 месеца, каза Кубрат Пулев преди матча. Беше ясно, че нямаше господин Ори Вегнер. Той искаше да засили моята воля, да съживи менталитета ми на победител. Виждаме един Кубрат Пулев, който се представя доста добре днес. Забележка към Чисора, който наистина побесня. Има някакъв проблем с британеца. Трябва да престане да удари зад главата. И няма какво да се прави на щипа на мома, защото непрекъснато нарушава правилата. Българин направи разликата именно с левия си прав. Добре се предпази този път от десния крос Кубрат Пулев. Ето ги тези леви прави. Става определено по-пасивен в втората половина на всеки един рунд Дерек Чисора. След това доста забавя темпо. Предпазливо действа Кобрата. Да си поеме въздух. Още един знак, който надали обягна от очите на Кубрат Пулев. Дясно коше в целта. Чисора изпада в глуха защита. Кобрата тръгва напред. Много дясно коше. И още едно. Минутка има до края на 8-ми рунд. Достатъчно време. Опитва един десен крос Чисора.
Десна пърк. Повтаря се ситуацията от преди малко, само дето ъгълът е различен. Апъркът в... Един от най-силните рундове на Кубрат Пулев. Много беше убедителен. Десен прав в главата на Чисора. Още един удар, право в целта. Погледнете походката на Дерек Чисор. Кондантите на британеца хвана за ръката. Доста да започне кобрата. Пагат. Да се получи дясното круше на българина. Битката на гигантите така беше късна на тази гала вечер. Ляво круше в главата на Пулев. Дясно круше, ляво круше вкарва Британ. Момент за Дерек Чисора. Малко почивка кобрата. С дясно круше на два пъти беше. Не лошо дясно круше на британеца. Ляв десен пуска кобрата. Отново ляв десен. Линч. Но това също е част от играта. Много опасно дясно круше сега. Но преди малко, когато също нещо правеше Дерек Чисора, си мълчаха. Добре блокира това показателство, че британците във възход. Десен апъркът в тялото на Чисора. Той връща круш. Край на този рунд. На 3 рунда в полза на Кубрат Пулев. Остават само още 3 части. Дано това, което видяхме, да беше най-тежко. Показателно на това, че е британец. Поне маничко. Дясно круше в целта. Пробва и десен прав българина. Подута отдолу дясно. Много опасен десен прав на Кубрат Пулев. Връща десен в тялото. Показва, че има проблеми в сегашната си професионална кариера. За Кубрат Пулев е важно да спре устрема на Дерек Чисора. Здрав матч се получава и в двете глави. Пропуска дясното круше на кобрата, точно с голга. Кара един удар. Кобрата извинява се, но Дерек Чисора не приема извинение. Това е ръка. Но бълбаите от Лондон реши да не я приеме негова си работа. Важното е, че няколко удара в тялото вкара Дерек Чисора. Идва най-силният рунд на Кубрат Пулев, рунд номер 11. Именно в него той стана европейски шампион през 2012. Именно в този 11 рунд той направи първата. За Кубрат Пулев по броя на вкараните удари 134 на 71, почти два пъти по... Съдийското точкуване, защото хората се е случило до момента между въжетата. Продължава да търси атаки в тялото Дерек Чисора. Левият добре финтира Кубрат Пулев, кара след това. Инфарктен. Девети рунд за него, рунд в който Чисора буквално го прегази с много тежки удари на кобрата. Оцеля сега Кубрат Пулев. Тръгва в атака, десен апъркът в тялото на Чисора. Кара във въжета Дерек Чисора.
Те показват превъзходство. И са фиксирани. Хайде, ела, казва Дерек Чисора с жестове. Явно, че си има някаква стратегия за късните рундове да бъде близо до лъжета и да чака Кобрат да тръгне, за да го прави десен крос. Ляв прав в целта, браво на Кобрат Пулев. Край на... Не толкова, че е получил тежки удари в този рунд, но в тази среща сега всичко е наред. Не остава и много време, само един единствен рунд. Заключително 12-та част, поздравиха се двамата. Започва все по-зле да изглежда дясното око на Дерек Чисора. Чува за Кобрат Пулев. Ако разбира се, той води в канонада. Кобрата вече близко до него, десен прав в главата на дясното ухо. Маркиращи удари, по-скоро като финтове. Пуска Кобрат Пулев, опитва се да приложи чисто в този 12-ти рунд, доминира българина. Ляв десен насочени към главата на Дерек Чисора. Ето това е най-добрата дистанция, от която може да игра. Не се получават левите прави на... Минутка остава до финалния гонг. Чисора тръгва. Ляво круше на Кобрата. Не се получи отговора на... Демонстрира много по-добра кондиция българина. Много тежък десен прав в главата на Чисора. Ляво круш. Важно е да вземе и този рук. Ляв прав в целта. Край на матча. Вдига ръка Дерек Чисора. Виждате реакцията на Кобрата. Дали се засмяна Чисора или просто. Mr. Yanko, score 116-112. 116-112 дава първия за Пулев. Scores 115-113. Оуч, втория дава за Чисора. Швейцарския съдия. 118 на 110 дава третия. Два ранени съдийски гласа на пръв поглед. Разочарован съм. Съдиите решиха. Рефърът всеки път ми правеше на мен забележки, на него не. Стар европейски шампион в тежка категория. Зарадва феновете българина. И ще ги радва може би още.